прасенца. Имало едно време 3 весели и безгрижни малки прасенца. Първото свирало на флейта, второто на цигулка, а третото на пияно. Един ден майка им рекла: „Скъпи деца, вече сте достатъчно големи, за да живеете при мен и трябва всеки от вас да поеме по своя път. И не забравяйте, бъдете разумни и се грижете един за друг.“ И така 3 прасенца напуснали дома си и решили всеки да построи своя къща. Първото събрало слама и построило новия си дом набързо. „Сега вълкът не може да ме и хване и изяде“, казало си то, удовлетворено от труда си, и продължило безгрижно да си свири на флейтата. Второто прасенце направило набързо къщичката си от клонки. „Сега вълкът не може да ме хване и да ме изяде“, казало и то, като братчето си, и тъй като не му отнело дълго да направи къщата си, взело цигулката си и засвирило с брат си. Играели, пеели и се смеели на третото прасенце, което усърдно полагало тухли и строило къщата си, но той им повтаряло: „Смейте се колкото си искате, ще видите като дойде вълкът.“ Минало се време и докато един ден безгрижно се забавлявали навън, видели, че вълкът се задава отдалеч. Всяко от тях се скрило в къщичката си. „Прасенце, прасенце, пусни ме да вляза!“ извикал вълкът на първото братче. „Не, и върхът на зурлата ми няма да видиш!“ обадило се прасенцето уверено. „Тогава ще пухтя и духтя, докато съборя къщичката ти.“ И наистина задухал и запухтял, и сламата от къщичката се разхвърчала. Прасенцето изгрухтяло изплашено и затичало към къщичката на брат си, за да се скрие, но вълкът се раздухал отново и отнесъл и нея. Двете братчета се затичали изплашени към тухлената къща, която третото прасенце било построило. Вълкът пухтял и духал, и пак пухтял и духал, и пухтял, духал и духал и пухтял, но къщичката останала непокътната. Накрая така се изморил, че сила не му останала да духа. Решен да залови прасенцата на всяка цена, покатерил се на покрива и се спуснал по комина на къщичката. Но умното прасенце вече се било досетило за това. Предвидливо третото братче наклало силен огън и сложило един голям казан с гореща вода да ври. Когато вълкът тръгнал да се спуска по комина, отворили капака на казана и плёк! Вълкът паднал в казана с врящата вода. Двете прасенца разбрали урока на брат си и още на следващия ден построили своите къщи от тухли. 3 братчета имали цялото време на света да свирят на своите инструменти и да пеят песни. И така 3 прасенца живели дълго и